хапнахме, нарадахме се на плащето и сега е време да продължаваме към Рейдинг. На това е местото, където живее дядото на Джоузи. Имаме около 3 часа и половина път още. Така че имаме време. Както виждате, вече сме в Северна Калифорния, Рейдинг, при дядото на Джоузи. След като пристигнахме, беше след обед около 6 часа, решихме просто да вечеряме и да си легнем да се наспим. А това е на следващия ден, отидахме на езерото Шаста, там е лодката на дядото на Джоузи. Практикувахме доста наистина интересни спортове, бих казал, и нови за мен, като някои от тях са каране на ски, водни ски, каране на падълбордове, дори се научих горе-долу да плувам, което е изненадващо и доста стряскащо беше за мен. Това е лодката, която си струва цяло състояние, бих казал двустаен в София или, да знам, по-малко. 2 стаи разполага с 2 тераси, парзалки, огромна кухня. Тук сега излизаме, може да видите знамето и постера на Тръмп. Захранва се от соларни панели и генератори. Повече не разбирам много от лодки, не искам и да разбирам, просто впечатленията ми за това, което преживях там, като за първи път, днес доста ми хареса и по-важното, пробвах неща, които никога не съм пробвал до сега през живота ми. Да не казвам, че почти се научих да плувам, което беше доста стряскащо, както карах и нещо като сърф, до ще видите и ще се посмеете. this moment that he knew he fucked up.
Hey, Eli, you know why you were going like this? Because you weren't up for, you needed to be up further. И ловец съм, и рибар съм. Това е квартал, в който живее дядото на Джоузи. Е богат квартал общо взето. Това е къщата на дядото на Джоузи. Тук може да видите, организирахме си бърза разходка до Бърни Фолс. Това се намира в Шаста Каунти, около час и половина далече от Рейдинг. Като екопътеката беше заключена, за да стигне до самия водопад долу, но пък от тук съм ви снимал много хубави кадри, така че може да разгледате и да се насладите. Enjoy! Това малкият какво прави така? Малкият змиорник. Сега стартираме двигателя. Така, колата е на дядо и колкото разбрах от информация от него, купето е 1902, докато двигателя е около 65-та. Той си я направил къстаме и двигателя е кръстен на песен от Beach Boys, а именно това 409. Трябва да продължавам с лудите прически, които ми правят в Америка. Срещу $29. Около 60 лева се здобиеш с това. Абе, бия. Така, сега мога вече да започна да ви разказвам какво става. Днеска хапнахме сутринта. Дядото на Джоузи ме взе с неговата антика, тази стара hot rod машина. И покарахме, разгледах, разказваме малко истории. Той е бил в NASCAR. И взех едно хубаво кафенце, постригах се и продължаваме. След няколко часа тръгваме за Сан Франциско и оттам ще гледате много готини кадри. Да, вече сме около на половината от роуд трипа.
до сега всичко е много добре, не смисля, че е толкова много пари, колкото си мислех. Така че всичко върви по план, братче. А ти гледай и се абонирай. She didn't want to be left alone. So the Chicago room is now used as an indoor wedding reception and living room. She survived with only a couple Днеска е около 30 градуса, 40 и си тръгваме от Рейдинг, отиваме към Сан Франциско. На по-страховито място не съм бил тук. Допреди малко имаше двама бездомни, които обикаляха и кържаха около Ерби. И да, ако познаете къде съм, ще харесам коментара с сърчице. Кой е това отзад?